Здравейте, добре дошли в канала Трибуна Ман Юнайтед. Завръщаме се отново в Висшата лига този уикенд. Матчът е в сълта в 5 часа. Така че време е да дадем малко повече информация за матча и на края на видеото ще направя моята лична прогноза. Мисля да го направя това като практика. Като още в началото да предупредя, че прогнозата е чисто информативна, не е бетинг съвет, не е съвет за залагания, така че не я ползвайте директно. Точен резултат ще бъде все пак, но идеята на тази прогноза е да си сверите вашето виждане с моето виждане лично и съответно, ако има хора, които обичат да си правят матча по-интересен с залагане, могат просто да видят дали тяхната прогноза се приближава до моята, тяхното виждане се приближава до моето и може би е добра идея, ако корено се различават две виждания, да се търси нещо по средата. Или пък, ако се приближават съответно, може би има някакъв резон в тази прогноза, въпреки че знаем, че във футбола всичко е възможно, както видяхме миналия матч с Сити. Един автогол в началото на матча може да предреши крайния резултат веднага, още при да започна играта дори. Така че, като цяло малко повече информация, за да загреем за предстоящия съботен сблъсък. Гостуваме на Уотфорд. Солскерният треньор все още, така че какво очакваме от състава? Нещо консервативно предполагам, въпреки че доста дни имаше Солскер да помисли върху, да анализира и своите решения, и своето представяне, и своите виждания и практики като треньор. Предполагам, че все пак има хора, които му дават съвети. И в този матч ще видим дали ще има някаква промяна в неговия план за матча и постановката за матча, тъй като силно се надявам все пак нещо да ни даде нещо, за което да се хванем. Дали ще бъде от нещо от рода на двойка защитници Баи и Хари Магуар, или пък дали ще пусне в центъра Ван де Бек вместо Макфред. Това е нещо, толкова сме вече измъчени феновете, знаете, че такова нещо би ни така дало малко светлина, би ни дори зарадвало. Аз лично бих се радвал да видя Тони Ван де Бек, тъй като Скот Мактомини и Фред не съм и много фен, признавам си, и искам малко повече разнообразие. Това е едната въпросителна, но по-скоро може да се очаква, че Линделев и Хари Магуар ще си застанат в центъра на защитата. Не мисли въобще за схема, в която излизаме с трима защитници срещу Уотфорд. Това ще е срамно още повече, че имаме да наваксваме спрямо Челси. 9 точки е разликата към момента, така че нищо друго, освен победа, не би трябвало да въобще да се мисли за друг развой, тъй като все пак след това, след този матч, идват мачове с Вилярреал, с Челси, с Арсенал, така че победата е задължителна. Общо взето на всяка цена. Всяко нещо различно от победа ще е просто отчаяващ резултат и отчаяваща постановка за следващите мачове. В центъра има някаква опция да пусне и Матич, но по-скоро съм скептичен, не знам. Но дори Матич по-лично мен би ме устроявал от двойка Макфред. Пол Погба е наказан, Варан, както знаем, е контузен, така че на него не може да се разчита. Под въпроса Кавани, така че ако имате го предвид и това, най-вероятно може дори да не е в... доколкото се информирах, има някакво разтежение, така че по-скоро може дори да не е в групата и не знам кой ще ни спася. Кристиано и Бруно се завърнаха след мачовете на Португалия, така че тези двамата са доста разочаровани от паузата за международните мачове, така че силно се надявам да са много мотивирани двамата и да Кристиано да се разпише един, ако не и два пъти. За да се случи това обаче трябва да има кой да му подава и не знам дали Гринвуд ще може да се справи с тази задача, ако ги пусне пак двамата. Но ще видим все пак. Предполагам, че Санчо трябва да му се даде шанс от дясно, тъй като излезоха някакви информации, че го послат като, че го пробват като уинбек, което е смешно направо. Но си мисля, че заедно с Ван Бисака, ако го пуснат от дясно, не от ляво, ами от дясно, може да му се получи така играта, особено като гост. От ляво
Рашфорд е най-вероятно, или пък Санчо също може от ляво да го пусне и съответно Гринвуд от дясно. Не знам, това ще видим. Има доста опции в атаката. За Лингард малко вероятно, въпреки че пропусна мачовете за националните отбори и си е починал, той Санчо ги пропусна, така че предполагам, че трябва да излезат супер мотивирани, супер свежи, както и Рашфорд също, така че очаквам отпред много проблеми. Би трябвало много проблеми да им създадем с тези технични футболисти, с бързина, с физика, но все пак да видим, Уотфорд си имат своите козове, особено треньора, според мен Раниери е един от много добрите треньори и с оглед на това, че загубиха последния матч от Арсенал, така малко нещастно дори бих казал, предполагам, че са много мотивирани, така че няма да е лесен матч. Джош Кинг е в нападение, той обича да ни наказва нас, така че плюс това ни е от школата, ще бъде много мотивиран да се доказва и трябва да го имаме предвид и него, че стига да е титуляр. Предполагам, че е титуляр, но трябва да си има предвид, че мога да създаде проблеми на нашите защитници отзад, които, както знаем, хич не са. Са Хари Магуайер влиза в някаква форма, да видим, дано да я задържи, дано да е направил увереност по време на международните мачове, така че все пак очаквам днес, т.е. в събота, да запазим една суха мрежа, която не знам от колко време не се е случвало, от доста време, така че в този матч просто за мен е резултат е 0-2, като основните аргументи са, че е крайно време да запишем една суха мрежа. Ние като цяло, като гост, не се представяме лошо, но все пак това е матч, който за защитата би трябвало да е на ниво. Сега не знам, Люк Шоу, той не участваше в мачовете на Англия, почиваше си и получи удар в матча с Сити, така че не знам дали на същия 100%. Това е другото нещо, което може би би било готино, ако пусне Телестер титуляр, това ще е пак някаква промяна, някакъв сигнал от Солскер, че е склонен към изненади, към малко по-разчупени решения, малко по-смели решения дори, но по-скоро смятам, че ще се довари на Люк Шоу и на Ламбисак като лев и десен бек, така че не очаквам и тук да експериментира. Това е прогнозата за матча. 0-2, според мен. Очаквам да чуя и вашите мнения, има ли коренно противоположни, има ли хора дори, които ще интересно за чуя, има хора, които искат да паднеме този матч, защото този матч, ако паднеме вече, не знам, просто наистина, трябва задължително да се смени треньора общо взето, защото ще изостанем на много точки, дори от топ 4, аз вярвам, че е възможно да собствениците да го държат, Оле, тъй като предполагам, че в договора на все пак има клауза, която могат много по-лесно да го уволнят, ако нямаме теоретични шансове за топ 4 или ако не се споразумеят, защото с Мориньо, когато го уволниха, не си спомням вече дали беше точно така, но със сигурност мисля, че имахме теоретични шансове за топ 4, но реални нямахме тогава, така че гордо мисля, че се споразумяха тогава. Така че Солскер, ако в скоро време изостане на така една сериозна дистанция от топ 4 и намалят дори теоретичните шансове, мисля, че няма да се чака да намалят категорично да нямаме и теоретичен шанс за топ 4, така че този матч трябва да го вземем задължително. Това е моята прогноза. Може да ни последвате в Facebook и в Instagram, линковете са в описанието. Харесайте видеото, ако ви допада. Ако не, може да го дизлайкнете, няма проблем. Може да го споделите на някой приятел в месенджер, го пуснете. Ако нека да разрастваме този канал на Man United, тъй като все пак идеята е да стане най-големия канал. Все пак другите отбори мисля, че няма, така че за нас би било готино да имаме канал на Man United за България, който да, така да събира феновете и да създадем една трибуна. Това е Гори Гори Man United и до скоро!